викат ми килата, щом вляза аз в играта. Не издържам аз. Казах съм килата. Кажи ми кой си ти. Аз съм О. Р. Ви плюс. Искам да ги видя всички DBDs. Вие гледате Орви Плюс, при нас е най-успешният рапър за 2012 година. Господин 100 кила, как се чувстваш? ОРВ, здравейте. Чувствам се мега добре. Искам да ви кажа, че радвам се наистина, че спечелих тази игра. Защото така, поне, нали, оправдах очакванията й. Всички стояха зад мене, тупаха ме по гърба и викаха мачкай животна. И така стоя. Добре, кила, чакай да оправим микрофон. Добре, никъде не те въртяха до преди една година, както каза, обаче сега навсякъде те въртят. Защо така? Стана ли по-чизи? Аз съм чизи from the start of the born. Аз съм готов чизи. Благодаря ти за готиния лав, който използваш. Много журналисти трябва да се получат от твоя сленг, който притежаваш, че допреди 2 седмици обяснявах какво е баунс. Чизите си някъде на 2-3 светлинни хиляди години пред тях. Може би, наистина, помните всички като пеях пътки по масата, ОЕ и Косбира, и като телевизията беше за едно да кажеш Магара и Космос. А сега наистина се спукват, за което искам да благодаря, но и да успокоя моите фенове. Успоредно с по-леките неща, аз съм ви подготвил отдолу да вървят топалки тип. Извинявайте, вие не виждате, Сиско току-що влезе с него, сме във Варна. След наградите го закарах на читалжа пазара, хапне от скарата, се запознай с бита на варненци. Страшен готин. Само тук заради варненци не може да го повъзприемат. Вместо Сиско му вика ми Цецко. Добре, какво ти каза? Сега ние не го виждаме, ма Сиско наистина е тук. Какво ти каза Сиско? Запознали се с него? Запознахме се, много ме хареса човека. Вика такъв грозен човек да е най-успешният рапър в България. Вика, това вика е извратена нация. Това вика. И вика, ви стената работа. Така, като гледам 100% стената работа. Викам, не, викам, аз съм тук мост чизи прадък. Той вика, да не си от сляпото училище. Как те да хареса го и аз, той ме хареса. Вика, ще ме закараш до Варна. И сега сме във Варна, бяхме на купона на Медицинския университет до сега. Всички хламиди, гъби, такова, трипери, репери, всичко медицински отидихме, намазахме главата с паста за ви и влязахме. Добре, избухна с Аз съм 6, декември месец беше това парче, сега с какво ще избухнеш? Декември месец беше това парче и честито, здравейте, ние сме 8 февруари. То преди 2 месеца излезе, човек. Давай, още искаме. Общото ще го получите в края на месеца и началото на март, когато ще излезе албума Златен. Вътре ще има 8-9 нови парчета. Клипове? Клипове постоянно. Аз не знам дали знаете, но имам голяма широка маза, където съм опънал едно по-ходно легло и Bash Motion живее там. Само с Bash Motion ще снимаш? Не, шегувам се. Ще снимам с всички, но нали, бащата го базикна, нали, сега вече. И той взе за режисьор на годината, нали, режисьор на годината на хип-хоп наградите. И всички казват, че е илюминат. Кой бе? Баша, илюминат. Не, той от изперих. Между ти каза, че или ще е CD, или ще е безплатен микстейп. Как? Да, но направих, вече поръчах 10 000 копия. Колко пари ще сурат? Не знам, аз общо зато не ги разбирам. Те, нали, всъщност и хора се занимават с нещо. Преценят колко е било, как Ванчи да отиде до цеха, да включи компютъра, да напише 100 кила, копи, пейст, после да стои, после Чичо Ваньо да дойде за джипа, да вземе дисковите, да ги закара до магазина, после братче да Боби да вземе диска, кажеш, брато, излезе новия албум на килата. И оттам нататък вече и сме стана на цена, дето. Да се продава. Но не вярвам да е повече от 10 лева, нали, максимум, колкото е един стандартен албум. Като за този албум, нали, поръчал съм го, не че единственото. Специалното ще бъде, че първо ще е колекционерско, нали, сещате, ще имаш нещо, ето, така, да кажеш, ето го. Да, не говоря, че имам един преден албум, прехода на просветения, който искам да поздравя всички, които го имат.
И те имат много редки копия. Знаят, че тези неща струват един ден адски много пари. Пазете тези копия. Аз съм издал от него само 2000 бройки и знам за един от Велико Търново, който е купил 1000. Така че само 1000 бройки от тези неща. Пазете ги. Това е един нещо много пари. И сега идва третия албум, който вътре ще е с плаката. Като го отвориш, тики, аз. Кой ще участва в този албум? Каза 8 песни, кой... Значи, както вече познатите, с Бобо, с Лорас, с DJ Diamonds, вътре имаме 2-3 прецела. Много знае. С Маги Джанаварова съм направил на готино парче. Да, сещате ли са джаз изпълнителката, която... Нали, джаз звучението, което го има Магито. Хора и казвам, страшно готино момиче, добро и освен по душа, нали, както обикновено съм аз, е много талантлива. Направихме едно парче, което ще бъде специално за едно нещо, което като контактуваш с него, така се чувстваш по-добре. Как винаги си номер 1 в V-Box? Аз това не мога да разбера. Не, това е заради интереса, понеже има два типа хора. Едните се интересуват колко готино съм направил, а другите се надяват тайно да се изложа. И като го чуят и двата тима се срещат и правят. Обаче искам да поздравя всички, които ме подкрепят в V-Box 7 хора. Благодаря ви наистина. Бах ти направил 1 милион ги оттупахме така, като 5 фили с пастет. Аз една котия пастет по-бавно ям, бе. Добре, ще станеш номер 1 в V-Box за всички времена. Това наистина ще ме изкъртя. Ако това нещо стане тази година, през 2013, сега ще кажа нещо и ще си удържа на думата. Като и нещо стане, обещавам, зависимост кога, в кой период от годината свърши, да избера един град, в който да направя една 44 метрова маса. Една маса ще направя, която ще е 44 метра. На тази маса ще слоя ядене и пиене до там, че ако тръгнеш си загасаш цигарата, няма къде да слушаш. Но аз няма да остана на тази маса. Ще го поканя всичките, ще ви изпея една хубава песен в средата и ще го оставя и ще оставя камера да ме снимат, да ви видят сира. Няма да е дълга само направо, ще е квадрат. За да може да спести място. И аз ще съм по средата. По средата ще сложа едно огромно печено прасе. И до него аз. За жалост, днес не виждам това страхотно момиче, което ми запре от интервю. Момичето е в Америка, нали? Тогава си говорихте. Виждате ли как стават нещата? Може от сега нататък ми викате килата, а.к.а. зелената карта. Защото малко след мене заминаваш за Америка, бе. Пив казаха, че са направили парче. Сте вярно ли? Пив? Да. И кажи малко, кажи за него. Добре. Бях веднъж на слънчев бряг и там купона беше много як. Отидах аз и казах йо-хо-хо и някой кара колело и някой кара колело. Знаете ли, слушайте кой измисли? Представете си купон в арабския свят. Нали сещате дискотеката и само диджея казва: готови ли сте да се взривиме? И отдолу се чува: Аллах Акбар!